Дами и господа, добро утро и след 9:30 в понеделник. Продължаваме с втората част на предаването Сутрин с нас. Време е за спорт. Ще си говорим днес с треньора на волейболен клуб Верея Воля и Мариана Димова, която ще ни разкаже сега за това, което се случи през събота и неделя в Стара Загора. Това всъщност състезанието беше зонално първенство за девойки младша възраст, на което клуба беше домакин. То се проведе в спортна зала Иван Вазов. Това е конкретният повод. Освен това ще научим повече интересни неща, свързани с мъжкия отбор на клуба, както и с предстоящите изяви, които клуба ще има през календарната 2015 година. Както ще разберем, те не са никак малко. Добро утро и добре дошла в студиото. Добро утро. Да започнем от там. Събота неделя се проведе зоналното първенство за девойки младша възраст. Както винаги организацията беше на високо ниво, но как се справихте първо с организацията и за самото състезание? Благодаря на община Стара Загора. В града ни има страхотна база, на която могат да се провеждат състезания едновременно на две игрища. И това е един голям плюс въобще за нашите отбори. Стана явно плюс и за гостуващите ни отбори, защото всички харесват Стара Загора и казват, а е по-добре домакините да са Стара Загора, защото всичко е наред, залата е прекрасна, хотелите са наблизо и организацията е перфектна. Това е по организацията, по това, което направиха момичета, справяха се блестящо. Значи след 2 години, откакто съществува този клуб, те продължават и се класират в по-горното ниво на девойки до 17 години, което за нас е един малък успех. 6 зони са в България. Първите 2 отбора се класират директно от тези зонални първенства. Другите 2 или 3 зависи каква квота имат отпусната от Българска федерация волейбол. Участват в други такива квалификационни турнири и за останалите 12 места до 24 за финалния турнир на тази възраст, който може би ще бъде края на май. Така че нашите момичета сега им предстои една квалификация да изиграят много сериозна. Значи ако при нас, както сме ние зона Странджа, най-вероятно ще ни се паднат другите 2 отбора от зона Добруджа. Теглица жреби, къде ще бъдат тези квалификационни турнири и оттам нататък вече, фото сабе покажа. От тези квалификации само първия ли продължава за финали? Първите два отбора. Първите два. Значи в финалния турнир на първенството трябва да достигне 24 отбора. А сега на това зонално първенство, което мина, как се представи отбора и там какви срещи изигра? Първо зоналното първенство беше разделено на 2 части. Сезон есен, в който момичетата се справяха превъзходно с 2 победи над Царево и над прекени противник отбора на Черпан, който трябваше да елиминираме, за да можем да продължим нагоре. Сега във втория квалификационен турнир, който е пролет, трябваше да се вземат 4 точки общо от 3 мача, които те си изпълняха тяхната задача с 1 победа и с 1 загуба 3-2 последния матч, който се разви страхотно. Благодарявам, че го изиграха по този начин, за да могат да разберат всички Стара Загора, че наистина волейбол има. Децата го изиграха страхотно този матч, въпреки че загубиха, там те си взимат своята точка и продължават нагоре. Загубиха в последния си двубой от отбора на Бургас. Да, на единия бургаски отбор, 2009 или 2007, там малко ми е трудно да ги двата отбора са... Приличат се. Приличат се, да, като... И можеха... Не, просто децата си го изиграха страхотно. Няма какво да го коментираме. Това двубой е страхотен беше и им благодарям още веднъж. Тоест, целта е изпълнена. Изпълнена е, да. Те още при 2 на 0, като поведаха, се изпълниха целта и оттам нататък вече... Може би е дошло и отпускане някакво. Най-вероятно. Най-вероятно. Да, добре. Значи и от тук нататък пътя, както казахте, към тези квалификации и след това живот и здраве към финалите на държавното първенство. Значи ако се класираме на финали, това ще бъде невероятен успех. А в тези квалификации колко отбора участват от Сверна Верия Волей? Всичките втори, трети, четвърти и пети отбори от другите зони. Те са 6. Да. Значи доста отбора. Доста отбора доста в турнири. Отбора. На турнирен принцип е пак. И пак първите 2 отбора се класират от този турнир, за да станат 24 отбора. Първите 2 отбора от зоните директно се класират, става 12. Още 12 се търсят от тези останали квалификационни турнири. Според вас има ли достатъчно гледаемост на волейбол в Стара Загора? Било и то за такава възраст юноши, т.е. в случая девойки младша възраст. Залата така имаше зрители, но сякаш не беше много пълна. Еми, може би... Стара Загора още не знае, че има такъв клуб, който децата добре се правят с волейбол да гледат.
Затова по твоя повод искам да ги поканя на 28 и на 1 на един много силен третомартиански турнир за юноши до 15 години, където сме поканили много силни, традиционно силни отбори в този спорт, за да могат да видят красив волейбол. Добре, ще коментираме този турнир малко по-късно, т.е. ще разкажете повече подробности за него. Сега обаче искам да ни разкажете за това. Вчера юношеският отбор до 15 години на Верея Воля игра престижна контрола с отбора на Левски. Пътувахте до София. Как така се решихте да организирате първо този двубой и след това да ни разкажете как премина самия матч, как се представиха момчетата срещу доста силния отбор на Левски? Явно, че да организираш контрола в днешно време е много сложно, защото две контроли ни бяха отказани на нас. Първо от отбора на Хебър Пазарджик, не знаем по какви причини. И второ, отбора на Казълнък ни отказа следващата седмица другата контрола. Децата им трябват контроли, значи не може първенството да почва след един месец и да не си изиграл нито една контрола, да не знаеш за какво става въпрос. И затова взехме крути мерки, за да намерим два отбора да изиграем една контрола. От Левски ни откликнаха на молбата да изиграем контрола, благодаря и на тяхното ръководство. Няма какво да говорим. Значи нивата са съвсем различни. Страхотен отбор на Левски, но и страхотни деца на Верея Воля. Не се оплашиха, не се така дръпнаха назад. Каквото трябваше да направят, те се го направиха и аз съм много доволна от това, което видях. Те видяха, че волейбола не е само Странджа Сърдец, Димитровград и Казълнък. Видяха, че има големи клубове с възможности, с деца на тяхната възраст, които така доста добре се справят, за да могат да им дадат стимул те да бъдат следващите такива деца, те да показват силния волейбол в България. Преди предаването споделихте, че има в отбор на Левски няколко деца, т.е. юноши до 15 години с ръст около 2 метра. Колко е най-високия състезател на Верея Воля? Значи ние ръстово не отстъпваме. Погледнато реално, ръстово не отстъпваме на нито един клуб. Даже мога да кажа, че в нашата зона, така с изключение на отбора на Арда Кърджали, много добре стоим ръстово. Това ще се види до година, защото нали, децата са разделени в различни групи и играят на различна височина на мрежата. Нашия най-висок състезател е на 16 години 1,93, което е нещо показателно, добре, че Стара Загора има добри волейболисти, като имам 4-5 деца между 1,88 и 1,90, съвсем приличен ръстов отбор. Но пък да не забравим, че ръста волейбол не играй. Нали, трябва да има и нещо друго. Ами другото от вас, от треньорите? Да, надяваме се, че ще го постигнем другото. И все пак тази контрола, загуба, нали, претърпяхте в нея? Претърпяхме загуба, но за мен беше много показателно те да не се оплашат нито от име, нито от начин на поведение от другата страна. Защото тези деца, знаете, в големите клубове тренират всеки ден, имат спортни училища, а по съвсем друг начин им се провежда подготовката. Те имат масажисти, имат рехабилитатори, имат постоянните възстановителни лагери. Далече да се мериме с тях. Просто не искахме да се сверим часовниците за какво става въпрос. Исках те да видят и да видят и другата страна. Защото, дай Боже, до година, нали, и тази година, защото тяхното състезание на тези момчета до 15 години предстои следващия месец на 28-ми име кръг зоналния турнир, да се класират. Но следващата година със сигурност ще се класират. Спортът волейбол застъпен ли е в спортно училище Тодор Каблешков в Стара Загора? Ако го няма, защо го няма? Там имате ли някакви отношения с ръководството на училището? Говорихме един път с вас предния път на предния ни разговор, значи спорта волейбол никога не е имал мъжки профил. Винаги е имал само женски профил. Аз съм имал съм честа да завърша това спортно училище с волейбол. И да ви кажа честно, тази година се опитахме да направим паралелка, но всичко се провали. Защо? Какво се случи? Защото, айде да не бъда пак така, волейбол се играе от интелигентни хора. Тоест нямаше достатъчно желаещи? Волейбол е, да, за интелигентни деца. И в един момент, когато всички деца са в физикова гимназия, аз не мога да ги накарам родителите да направим спорт на паралелка и да влязат в спортно училище. Да, разбираме този проблем. Да се надяваме, че за следващите години ще има повече желаещи. Опитахме се, значи. Ние се опитахме от малките градчета да подберем децата да могат, но нито едно не се подаде документите.
Не знам на какво се дължи това. Добре, продължаваме с мъжкия отбор на волейболен клуб Верия Волей. В момента се състезавате в най-долното ниво на българския волейбол, т.е. това е трета лига. А национална лига, да кажем. Да, как се справя до момента отбора, каква е конкуренцията и той всъщност този отбор е на абсолютно аматьорски принцип, нали така? Отбора е на аматьорски принцип, не са поставени абсолютно никакви цели пред отбора. Сега има една малка вероятност да могат да се класират и да продължат нагоре в по-горната лига. Желание и на нас, и на ръководството. Но нали, да не казваме, да не слагаме тигана преди всичко останало, рибата да е хваната. Ако трябва да бъда откровена, този отбор е направен децата да гледат на живо волейбол. И винаги съм казвала, че когато гледаш волейбол на живо, почваш да се стремиш да ставаш като по-големите, като батковците. Момчетата са млади от мъжкия отбор. Предимно са от Стара Загора, работят и тренират, за което им благодаря. Треньора е на същия принцип, работи на друго място и повежда тренировките. Така че очакванията на старозагорци за мъжкия ни отбор да не е някакъв толкова голям, че нали, надеждата е след 3-4 години да влезат деца от тези 15 до 17 години, където сега играят, да влезат в този мъжки отбор и вече нещата да се случват. Тоест да развиете школата и тя да е първо школата. Да. Не може да има мъжки отбор силен и постоянен, без да има школа. Ако има за една година, той ще е свързан с много пари и край. Следващата година няма да има пари и няма да има и мъжки отбор. А каква е конкуренцията при мъжете в момента? Конкуренцията, тя се значи, играят също в тази зона Странджа, защото са на териториален принцип разделени тези 6 отбора. Конкуренцията Димитровград, Сливен, Царево имат, Казълнък волей също имат. Това са 5 отбора са в първенството. Заедно с Родопа Смолен, те се отказаха, може би по финансови причини, може би по някакви други в началото на първенството. И така играе със всеки срещу всеки, в 2 сезона, пак есен, пролет и първите 2 отиват също на квалификационни турнири. И шанса, както казахте, за мъжкия отбор за момента има някакъв шанс? Има шансове, но нали, да не говорим предварително за да. Това. Мачовете се играят в спортна зала Иван Вазов, там да. Домакинствате? Домакинстваме, на 2 домакински матча имаме, пак призовавам зарали да дойдат да гледат волейбол. Единият на 28 този месец след турнира на лицата, да напълниме залата. Това е при свободен вход, нали така? Абсолютно. Да. Това е важно, може би, за гражданите. Еми е важно. Разбира се, община Стара Загора ни предоставя на нас залата безвъзмездно, така че ние предоставяме на любителите на Стара Загора безвъзмездно. Правото да гледат. Абсолютно. Пълни ли се залата по време на мачовете на мъжкия отбор? На мъжкия отбор, на домакинския мач, който те победиха Димитровград, да. Залата и се да кажа, че са напълни. Еми да се надяваме, че сега за следващото домакинство отново ще бъде същото, ще има пълна зала. И зрителите да могат да се насладят така на играта. Сега преминаваме към това, което анонсирахте в началото на предаването. Става въпрос за международен турнир, който ще се проведе тук в Стара Загора. Той ще бъде за юноши до 15 години. Турнира е за купа 3 март, нали така правилно го обявих. Отново в спортна зала Иван Вазов. Как се стигна до идеята за този турнир? Провежда ли е той в предните години? И кои отбори ще участват? Значи, преди много години, когато аз играх в волейбол, имаше един традиционен осмомартински турнир, който беше много силен в Стара Загора. Осмомартински за девойки на времето. И идваха най-силните отбори на България, говорим Левски, ЦСКА, Славия и така нататък, първите 6 отбора. И винаги Стара Загора се е славила с града, който организира едни от най-силните турнири. Когато направихме този волейболен клуб, взехме решение, че наистина трябва да направим 2 такива традиционни турнира за. И решихме 3 март да е за момчетата, а 5 октомври да е за девойки до 17 години. От тази година, благодаря на община Стара Загора още веднъж, ще го включиха в календара и двата турнира и ще ни подпомогнат да го проведем, защото организацията на един турнир от колективните спортове не е хич лесна и не е. Значи, това са хотели, храндони и така нататък. 6 отбора сме поканили тази година, които един е Орисиада от град Орисиада волейболен клуб с много големи традиции. Това е гръцки отбор, не? Гръцки отбор, да. Тяхните мъже играят в първа дивизия в Гърция. Децата им така са на доста сносно, доста много добро ниво.
Другия клуб, който сме поканили, е Виктория Воля, един от лидерите в волейбола в България на тази възраст. Габрово, Родопа Смолен, Лукойл Бургас и нашия отбор. Шест отбора. Шест отбора. В две групи първия ден разделени ще се играе на двете игрища и на следващия ден ще се играе първия срещу втория от едната група на кръст. Истински турнир. Турнир, да. А награди предвидени? Еми награди Купа 3 март. Купа 3 март, първо и второ място и естествено индивидуални награди за децата, най-добър разпределител и така, най-добър нападател. Както казахте, турнира има предистория. Има, да. Миналата година също го проведахме този турнир, обаче по проста причина, че наистина в България финансовото състояние на клубите е, да не кажа, трагично. В последния момент ми отказаха два клуба и се наложи в един ден да го направим, за да могат пак децата. Направиха го тогава Димитровград, спечелиха тази купа 3 март. Сега сме поканили много по-силни отбори от миналогодишните, защото трябва да сравняваме по първите. Шансовете на Верея Воле в този турнир конкретно? О, шансовете при деца, шансовете са... Какво да ви кажа? Много ми се ще да станат първи, обаче. Надявам се, че след време ще стават първи. Няма да я дава тази купа 3 март. Надявам се. Ще си остава в Стара Загора. Тази купа. При тия традиционно силни отбори... Трудно ще бъде. Ако станем трети, ще е страхотно. Трети в турнира. Да, в турнира. А не в групата. Не, не, не. Групата сигурно ще изплуваме в групата. Вярвам, че ще изплуваме от групата, но трети в турнира. Добре, ще има. Това е в мъжкото направление по случай 3 марта. Както казахте, 8-мартинският турнир също възроден ли е? Ще има ли издание? За сега не. За сега не. Този 8-мартински турнир не. Затова направихме купа 5 октомври за деня на Стара Загора. Тогава е за девойките. Тогава са турнирите. Той също. Миналата година беше в един ден, до година, тази година фактически се опитаме да го направим в два дни, пак с повече отбори. Тоест от 8 март го месите на 5 октомври, да, по случай да. Празника на Стара, Загора. Добре, ще станат ли традиция тези два турнира? Еми, надяваме се. Включихме ги двата турнира, ги включихме в календара на Българска федерация волейбол. В календара на общината. Вярвам, че ще стана. Сътрудничеството с общината относно включването на състезания на волейболен клуб Верея Волей в календара на какво ниво е, освен тези два турнира, има ли възможност да включите и още някое силно състезание? По принцип, значи общината ни помага с това, че базата ни е безвъзмезна. Ние като волейболен клуб с нашите приоритети нямаме право да искаме постъпления от общината. Надяваме се на други спонсорства и дарения. Достатъчно е това, че за базата е безплатно и консумативите по нея са безплатно. Ако нещо се случи, можем да направим още някакви други турнири. Значи имаме домакинства. Да. Домакинства за тях точно да, ми беше мисълта. Домакинства ми на 28 март на момчета до 15 години на тази зона Странджа и домакинстваме края на април и началото на май на 12 годишните момичета и момчета. Една след друга съседници, да не объркам датите, да нещо мисля, че края на май, на април и началото на май е другия турнир, което е съвсем нормално. Да. Добре, в края на преданието, може би, виждате ли така, какво е развитието на волейбол в Стара Загора за тези две години, от които вие се занимавате активно с този спорт? Да ви кажа честно, страшно много деца и залата се напълни с качествени деца. Страшно много деца започнаха да мислят, че волейбол им е приоритет. Хоби? Или? Или основна част? Приоритет. Приоритет. Чувам, че в училище им задават въпроса какъв искаш да станеш като пораснеш, той казва волейболист, значи им е приоритет. Хобито е съвсем различно. Хобито е да дойдеш днеска да се събличеш, да подскачаш 2 часа и да се тръгнеш и да дойдеш след един месец. Това е за мен хобито. И се радвам, особено от малките, 12-13 годишните, че наистина волейбол е тяхния живот и начин на живот. По-точно, защото волейбол е брак до гроб. Един път ожениш ли са край. Няма разводи там. В момента текат общинските ученически игри, така наблюдавате ли ученическото първенство? Има ли възможност от него пък някой да се присъедини? Да ви кажа откровенно, аз миналата година благодарение на това ученическо първенство направихме този отбор до 17 години. Правите като селекцията? Да, като поканихме 3-4 момичета, които ни харесаха и те се справяха страхотно.
Сега също съм се набелязала 2-3 деца, които ще ги поканя. Ще станат ли трансферите? Еми, те позначи трансферите, те си идват и започват да тренират. Значи, да. За тях, те като ме видят само, че тръгвам към тях и очите им светват, защото знаят коя съм, да. Знаят може би за какво отивам при тях. И имаш ли възможност, ма разбира се, още в понеделник ще долна тренировка. Мали, това е съвсем достатъчно. Иначе децата в Стара Загора, благодарение на тези пък ученически игри, страшно много пък заобичаха волейбола и надявам се пък по този начин пък да напълним залата. От любители, такива деца любители, които им харесва да гледат волейбол, харесва им да играят, да го играят, дори не професионално, да напълнят залата. Сигурен, че емоцията на, по време на ученическите игри понякога е доста по-голяма, даже от емоцията на държавните места. Да, много силни. Много силни. Даже и сега изпускам един много важен финал, докато съм във вашето предаване. Така че ученическите игри наистина дават и на много големи крила на тия деца, защото там, вярвайте ме, аз за първи път имам деца, които играят в волейболния клуб, тренират до 12 години, ма те се справяха страхотно от 5 до 7 клас. И не можете да се представите каква радост, че тренер лачи да нагледате, ма вие гледахте ли на страхотни са? За желаещите, които искат да постъпят в клуба, какви са условията към момента? Ами, значи ние не можем да нямаме право да връщаме нито и новите. Обаче, повярвайте ми, не можеш да се справиш с една група от 30 деца на тренировка, на една възраст. Затова сме взимали решение, че тази година, на края на годината, ще направим ни тестове за покриване на нормативи. На тези, и който така са пратени, се лекцира са един отбор от 12 до 14 човека, който се продължава да се тренира във възрастта. А в другите две групи правим от 13 до 15 една подготвителна група и от 15 до 19 друга подготвителна група за децата, желаещи да упражняват този спорт, но деца, които, нали, за да не ги върнем, да не ги обидим, да не ги разделим, за деца, които не се справят толкова добре, защото знаете, че качествата те не могат да бъдат еднакви на всички да, деца. Естествено. И така сме взимали решение да се занимаваме с тях. Много от тях от тази, миналата година имахме тази подготвителна група, много от тях играят в ученическите си отбори и се справят много добре. И да им пожелавам успех за напред. Вашето пожелание към вашите възпитаници, към любителите на волейбола в нашия град? Моето пожелание към моите възпитаници е преди всичко да бъдат здрави, да се пазят от контузии и да са всеки ден в залата, когато имат тренировки. И да ме радват с много успехи. Не само в спорта, ами в училище, защото то върви ръка за ръка. А към любителите на волейбола, елате в залата на 28-ми. Това е най-скорошното предстоящо състезание. Да, на 28 февруари, на 1 март на този турнир да подкрепим тези деца, да видите един красив волейбол, да видите една емоция от тях. И след това вечерта на 28-ми в 6 часа мъжете играят срещу Царево, залата да е пълна и да може да стане един празник на волейбол. Това ще бъде черешката на тортата, да. Мъжкия матч, така ли? Да. Добре, благодаря ви за това гостуване в нашото студио. Надявам се, при повод, разбира се, да отново да бъдете тук, да ни разкажете повече така позитивни неща за развитието на волейбола в нашия град. Ами колкото по-често маканите, значи има за какво да маканите. Това е хубаво. Нещо сме свършили, сме се работа. Ако маканите всяка седмица, значи по-добре се правим. Добре, още веднъж благодаря, уважаеми зрители. Благодаря. Това беше Мариана Димова, треньор на волейболен клуб Верея Волей, с която дискутирахме проблемите и успехите на този клуб в последните две години, всъщност от когато той е създаден. Разбрахте, че съвсем наскоро, на 28 февруари до 1 март, ще бъде в нашия град, ще бъде проведен международен турнир за Купа 3 март. Всички, които желаят да присъстват, са поканени в залата, спортна зала Иван Вазов. Зрелището е гарантирано, още повече, че в края ще има и мъжки матч. Т.е. матч на мъжкия отбор на волейболен клуб Верея Воля. И това беше от нас сега. Останете с програмата на телевизия Загора.